При девойките старша възраст много боя първа е Теодора Александрова от Левски пред Яна Попова от Рядица и Стейси Банчева от Бероя. В международното класиране първа е Алин Гюзелева от Турция пред Любов Стоянова от Випраднево. На отделните уреди Стейси Банчева е с златен медал на обръч и бронзов на топка. В международното класиране Мартина Райнова е с сребро на обръч, топка и бухалки. Любов Стоянова от ВИП е трета на топка, а нейната съотборничка Никол Пашова първа на лента и трета на обръч. При ансамблите девойки младша възраст с топки и лица първи. При ансамблите деца родени 2009 на без уред ВИП Раднево са втори, ансамблът на елите втори на без уред при децата 2008. ВИП Раднево се класира втори при ансамблите на без уред 2004-2005 година, трети са Розова долина. Ансамблът на Казанлък при момичетата 2005-2004 група Б с топки завърши на трето място.